Така продължаваме с възстановяването на стари селски чешми. Гледайте какъв корен се е просмукал и е спрял водата. Сега се мъчим да го възстановим. Накрая ще видим крайния резултат. Кладенците са възстановени. 3 кладенеца. И сега ще възстановим още едно място. Така може да видите и водата. Вижте. Сега ще се помъчим да я намерим. Тръбата също да се свържи към кладенеца и всичко да е нормално. Тук е хубаво да се разчисти, ще се изравни. Така, приятели. Открихме още един източник на вода. Не е много силен, но водата идва от тук. И тук има още едно дамарче, което ще се направи. Ще се разчисти, ще се постави пръстен, който да събира водата. Ще се изследва водата и също ще тръгне към селската чешма. И така, приятели, погледнете крайния резултат. Показвам ви го. Чешмата е пусната. Сами може да видите водата как върви. Не е много силно, но е достатъчно. Коритата са пълни. Водата е питейна. Всичко е годно. Пусната. От днес може и да се пие вече. Водата е годна за пиене, както ви казахме. Няма миризми. При желание възстановяваме стари селски чешми, кладенци. Работим в цялата страна при предварителна уговорка. Лек ден на всички!